оторизираните центрове в цялата страна сме бройки, които мога да ги преброя на пръстена на едната си ръка, поради простата причина, че трябва да си купиш и машини, оборудване специално за Герда. Нашите ключари от СОС са минали курс за изработка на ключове, за монтаж и за продажба на Герда, при което за всичко това си имат сертификат и персонален номер. Абсолютно се води статистика за всички продукти на Герда, под сериен номер, при дата на монтаж, кой е монтирал. Правят се специални анкети, самите клиенти дават оценки за изработката на ключове, за монтажа, се правят и месечни. Има проследимост доста добра, да ви това имаш предвид. На 100% има проследимост.